първата седмица на април, седмицата на гората или още седмицата на залесяването. Че тя е възникнала с идеята да се ангажира цялото население в запазването, в създаването на зеленото богатство на България, горите. Идеята на днешната инициатива е тук на тази маса да бъдат раздадени агитационни материали, които показват нашата дейност, показват какво правят горските служители. И основното на инициативата е, ще раздаваме фиданки. Ще бъдат раздадени няколко стотини фиданки. По принцип мислим да ограничиме броя до няколко дървета, за да могат повече хора да се включат в инициативата и повече хора да станат съпричастни на това, което правим. Какви съвети бихте им дали на хората при засаждането на фиданките? При засаждането на фиданките основното е да се подготви добре мястото, където ще бъде залесено, т.е. да бъде изкопана хубава дупка с рохкава пръст. След това самата фиданка при залесяването трябва да се постави в изправено положение, т.е. коренчето да не се подгъва, да се притъпка добре почвата и ако може да се полее. Освен фиданки и семена, раздавате какви? Да, има семена, показани от няколко дървесни вида, от иголисни вида, смърч, бял бор и другото, мисля, че е черен бор. Идеята е хората, които желаят да засадят тези семена при себе си, да се опитат да създадат фиданки от семе и по този начин сами да видят колко трудно се създава едно дърво и колко време и колко усилия изисква целият този процес. А по отношение на горите, Благоевград е заобиколено доста красиви паркове, в които има много голямо видово разнообразие и хората могат постоянно да ходят и да наблюдават различни дървесни видове. За самото опазване, това, което хората могат да правят е преди всичко да дават сигнали при установяване на незаконни дейности или при установяване на нещо, което смятат, че не е редно.